Съветския съюз. В града Урат-Юбе, в Ленинградската област, живее и работи старият майстор на резба върху дърво Юлдашбек Баратбеков. Едва през съветското време разцъфтя голямото изкуство на този виден таджикски художник. Юлдашбек Баратбеков и учениците му украсяваха с чудни творения павилиона на Таджикистан в Всесъюзната селско-стопанска изложба. За октомврийските дни майсторът на старинното народно изкуство завърши новата си голяма работа. В цеховете на Глуховския памучно-книжен комбинат се зароди забележително патриотично движение. Стремежът си да дадат по-голямо производство, предачките от бригадата на Ананиева, уплътнили умело труда си, са започнали да обслужват по 2400 вретена при норма 1100. Вместо 477 кг прежда, бригадата дава на смяна 600 кг. Инициаторката на този славен почин е Любов Ивановна Ананиева. Работата ѝ е станала в страната широко известна. Със всеки нов ден растат успехите на новаторите в производството. Триест. През дните на присъединяване Словенското крайбрежие към Югославия, фашистите предизвикаха нови кървави инциденти. В горите те хвърлиха бомби, а в Триест минираха Словенския дом за култура и убиха 11-годишната Милка Врабец. Хвърлените в Триест бомби бе убит работникът-антифашист Кастагна. Той 50 000 граждани Триест взеха участие в погребението на момиченцето Врабец и на работника Кастагна. По този начин те изразиха протеста и отвращението си от новите престъпления, извършени върху антифашистското население. Церемонията участва и международната бригада от линията Шамат-Сараево. След присъединяването на югославските области към майката Отечество, по улиците на Триест бяха нападнати и арестувани множество антифашисти. При наличността на 12 000 полицаи върху свободната територия на Триест, личната безопасност и гарантирането на собствеността на демократичното население стават съмнителни. На повтарящите се терористични акции от страна на фашистите, работниците отговориха с генерална стачка. Работата във фабриките, в пристанището и трамваите бе напълно спряна. Работниците се събраха в града и поискаха енергични мерки срещу подстрекателите и терористите, като заявиха, че в противен случай демократичното население на Триест само ще си осигури реда и безопасността. У нас. На 9 декември в тържествено заседание депутатите от Великото народно събрание положиха установената от новата конституция клетва да пазят свето и ненарушимо конституцията и да служат верно и всеотдайно на народа и народната република. След произнасяне на клетвените думи, председателят Васил Коларов прикани събранието към избор на президиум. С този акт на преустрояване върховните органи на държавната власт, Великото народно събрание пристъпи към приложението на новата конституция. Избраните с пълно единодушие членове на президиума заемат местата си. Доктор Минчо Нейчев, председател на президиума на Народното събрание. След изборът на президиум, Великото народно събрание пристъпи към избор на ново бюро на събранието.
председател на бюрото на Великото народно събрание единодушно бе избран Райко Дамянов. На 11 декември министър-председателят Георги Димитров представи на Великото народно събрание за одобрение съставът на възглавяваното от него ново, разширено според Конституцията, правителство. Възторжени одобрения народните представители посрещнаха новото отечественофронтовско правителство, начало с вожда на българския народ, председателят на Министерския съвет и председател на правителствения комитет за народна отбрана и външна политика Георги Димитров. Новите министри: Трайчо Костов, подпредседател на Министерския съвет и председател на Комитета за стопански и финансови въпроси, Васил Коларов, подпредседател на Министерския съвет и министър на външните работи, Димон Георгиев, подпредседател на Министерския съвет и министър на електрификацията и мелиорациите, Георги Трайков, подпредседател на Министерския съвет и министър на земеделието и горите, Добри Терпешев, председател на Държавната планова комисия, Георги Чанков, председател на Комисията за държавен контрол, Вълко Червенков, председател на Комитета за наука, изкуство и култура, Антон Югов, министър на вътрешните работи, Петър Каменов, министър на комуналното стопанство и благоустройството, Стефан Тончев, министър на железопътните, автомобилните и водните съобщения, Кръстю Добрев, министър на търговията и продоволствието, Иван Стефанов, министър на финансите. Първата жена, член на българското правителство, Цола Драгойчева, министър на пощите, телеграфите и телефоните. Петко Кунин, министър на индустрията и занаятите. Васил Памурджиев, министър на минните и подземните богатства. Георги Дамянов, министър на народната отбрана. Здравко Митовски, министър на труда и на социалните грижи. Цялата страна възторжено приветства новото правителство. Здраво сплотени около Отечествения фронт, Отечественофронтовското правителство и любимия учител и вожд Георги Димитров, упорито и ентусиазирано ще работим за изграждането на нашата народна република. Краят на тъз годишния строителен сезон българския народ ознаменува с големи и многобройни строителни победи. Министър Добри Терпешев откри големия мост над река Марица при село Любимец. Мостът е дълъг 300 метра и е построен от славните трудови войски само за 30 дни. Властта на Отечествения фронт възроди българския народ и извика към нов живот нашето национално изкуство. Показваме ви танците на знаменитите хороиграчи от село Хлевене, Ловешко. Те показват целия блясък и художествена сила на оригиналния, неподправен, стилен народен танц. Следва хорото Баба Дона Чушки Тъпче.
Зайшки танц. Играете в разгара на сватбарското веселие.